Правим едно живо включване от центъра на град Радомир, да видите как се работи в нашата мила държава. Има разпореждане да се отрежат нечии кабели. Никой не знае на кой са кабелите, никой не знае на кой е собствеността на ето тази шахтичка. Няма. Ето ги полиция. Току-що се опитах да взема интервю от тях, казаха към прес-центъра на МВР. В този случай прес-центъра на МВР трябва да е запознат. Питам полицаите, когато се извършва престъпление, биха ли се намесили? Те казаха не, защото не знаем, че е престъпление. Тоест, ако убият човек, докато не се каже, че това е престъпление, никой не се намесва. Юли, кажи сега, какъв е казуса, който гледаме тук? Хората казват, че са те уведомили. Първо се представи. Казвам се Юлиан Викторов и съм представител на фирма Интерланд БГ за град Радомир. Вчера получих уведомление по имейл от United Fiber Group Търсел, че ще има планирана инвентаризация на каналната им мрежа в кавички в град Радомир. Така. Съответно, нямах възможност, понеже съм болничен и имам счупен крак и имам проблеми с крака и не можах да дойда на срещата. Съответно, те отвориха шахта и срязаха един главен и 4 второстепенни кабел. Тези кабели тяхна собственост ли са? Тези кабели не са тяхна собственост, тези кабели са моя собственост. Ето колегата от Viva.com и колегата, който не е към Viva.com и не иска да се представи, отваря шахта. Колега, вие от Viva.com ли сте, извинявайте? Не. Не ви чух? Не. От коя фирма сте? МС 96. МС 96. Това е колега от МС. А вие сте какъв? Моля? Какъв сте в фирма МС 96? Работник. Работник? Да. И каква ви е длъжността? Не е началник всеки случай. Не началник. Не знам какво мога. Това фирмата, която е Интерланд, да си обяви кабелите, които са нейни тук. Да. И така е дошло. Абсолютно. А вие коя фирма бяхте? United Fiber. А вие сте собственик на каналната мрежа в град Радомир, така ли да разбирам? А вие сте представител. Тогава какво искате от мене, не знам. На частна фирма. На частна фирма. Когато дойде представител на United Fiber с документи за тези шахти, тогава. Марки нямат, нали? Не. Добре. Може ли само един въпрос да задам по въпроса за марките? Господина, разбрахме, че от фирма как беше МС96. МС96, но той не знае като какъв го водят в тази фирма. Може ли да питам защо го ползвате като експерт за установяване на оптики? При положение, че ние не знаем господина, освен че може да борави с кирка и да отваря шахти, каква му е експертизата, която притежава? Може ли да отговорите на този въпрос? Какви са кабелите на там? 220 ХДП. 20 или 25 си вижда? Една 25 и 220. Вие му казвайте направо, той ще ви казва каквото ви устроя. Само не разбрах каква е експертизата на човека, който е в шахтата. Той не знае какъв го водят във фирмата, но в момента отчита кабели. Няма никакъв уред. Ето, показвам ви, в ръцете му няма нищо. Освен как кирка, разбира фи 20 или 25, тук се прави някаква инвентаризация в момента. Никой не знае какво представлява това, което е вътре. Виждате какви са кабелите и на око си гледаме кое е 20, кое е 25, кое е 30. Добре. Ето, отбелязва се. Виждате как се маркират кабели и се гледа кой какво прави. А добре, съвместното ползване, ти дължиш ли нещо за това съвместно ползване? Да, плаща се наем на метър на кабел. А как удостовериха собствеността си върху каналната мрежа, за да претендират за плащане на наем? С какъв документ ти показаха, че те са собственици на каналната мрежа? Това е много интересен казус и при подписане на договора този документ те не го представиха. А как отдаваш под наем нещо, което не удостоверяваш, че е твое? Тоест аз мога да дам твой апартамент под наем. Точно така излиза. И да си взимам наем, без ти даже да си запознат с това нещо. Точно така, излиза. Тъй като знам, че се водят доста дела на национално ниво относно собствеността на каналната мрежа. Точно затова спряхме да ходим на тези проверки преди време, заради това, което казваш.